24pari.com е единственият сайт в България, който обединява всички оферти за бързи кредити и заеми на едно място. В последно време пазарът и конкуренцията в бранша на бързото кредитиране се разраства все повече и затова е необходимо да има сайт като 24 пари, който да обобщава информацията и да улеснява избора на клиентите. Сайтът разполага с удобен филтър за търсене, препоръчани предложения за кредитиране и възможност за избор на кредит спрямо града, в който живеете. Сега ще обърнем внимание на филтъра. Можете да го използвате от началната страница на 24 пари или да отидете на неговата страница, където се намира в най-горната част на екрана. Целта на този филтър е да откриете най-подходящата оферта, която да е съобразена с собствените ви нужди и възможности. В първото поле избирате сумата, която искате да изтеглите, като вариантите са от 399 лева през 1000, 2000, 3000 и над 3000 лева. Във второто поле избирате най-удобния за вас начин за кандидатстване за кредит. Възможностите са в офисна компания, клонове на някои от големите вериги, чрез посещение на кредитен консултант. Най-разпространеният начин е дистанционното кандидатстване, което става чрез SMS, по телефона или онлайн. В следващата графа избирате къде да получите парите си след одобрението. Вариантите отново включват усвояване в офиса на голяма верига или в офиса на самата финансова институция. Има варианти за доставка от куриер, получаване от кредитен консултант, чрез пощенски запис и разбира се по банков път. В следващото поле избирате времето, за което искате да бъдете одобрени. Бързите кредити предлагат бързо одобряване и бързо усвояване. Най-често процесът отнема около 2 часа. В края на филтъра имате опция, която показва компании, които биха ви отпуснали втори или трети кредит, ако вече имате един активен заем. Правите вашия избор и натискате Виж офертите. Автоматично ви се появяват всички оферти, които отговарят на вашите изисквания. Можете да разгледате обобщената информация, за да сравните предложенията на компаниите. Когато се спрете на интересен вариант, натиснете Виж детайли, за да получите повече информация за компанията и услугите, които предлага. Тук ще намерите размерът на сумите, за които можете да кандидатствате, условията за примерен кредит, време за обработка на заявката, начините на кандидатстване и усвояване, както и дали имате възможност за отлагане или удължаване на плащанията. Когато прецените, че имате достатъчно информация, просто натиснете бутон "Вземи кредит" и ще бъдете препратени към страницата на кредитодателя. Удобно, нали? Взимането на кредит досега никога не е било толкова лесно с 24pari.com.